Започнах още преди 6 години, когато ми дойде вдъхновението да се свържа отново с морето. Вече живея от повече от 15 години далеч от него и имах нужда да се припомня тая връзка. Страшно много проблеми имаме с водите. Над 70% от планета Земя са покрити с води. В почти всички тези води можем да видим страшно много отпадъци. Най-голем проблем са всъщност пластмасовите отпадъци и най-вече пластмасата за еднократна употреба. Свързах се с организацията Surfrider, станах неин доброволец и доброволно основах представителството в България. Surfrider възниква 1990 в Калифорния, в Малибу. Това е една огромна мрежа от доброволци, която в цял свят се движи от своите доброволци, така е създадена и така продължава да се развива. И че те всъщност са склонни да приемат нови членове на семейството си по всяко едно време, стига да имат тяхната страст и желанието за промяна към морската среда. България започна много интересно през 2010 година, когато официално създадохме представителството. Стартирахме с първото почистване на един ключов и много голям плажа при река Камчия при Устието. Беше супер интересно и супер ентусиазиращо още от самото начало, защото стартирахме с поне 60-70 човека. Към почистването се включиха и деца, които през това време лагеруваха на този къмпинг. И оттам насетне ние реално с това почистване влязохме в една огромна глобална инициатива на Surfrider в целия свят. Започнахме това лято с една много интересна програма, казва се Waterman Testing. Тестваме качеството на водата на различни места. В повечето случаи се опитваме да изтестваме места, на които по принцип това не се прави, места, на които обичаме да практикуваме различни водни спортове. Оттам ще вземем, ще анализираме за няколко вида бактерии водата, след което ще дадем обратна връзка на хората дали тази вода е достатъчно безопасна за тяхното здраве и дали въобще е чиста, за да могат да практикуват водни спортове там. Трябва да обърнем внимание наистина на потреблението си, трябва да обърнем внимание на някои консуматорски навици, които понякога са абсолютно излишни. Тоест, пластмасата за еднократна употреба, примерно, може да бъде намалена в пъти. Аз и моите приятели правим всичко възможно да ограничим консумацията на пластмасови продукти за еднократна употреба. Аз лично карам автомобил, който щади природата, като отделя по-малко вредни емисии. Това са малките стъпки в нашето ежедневие.